Добър ден! Аз съм Елена Алексиева, книжар в Хеликон, Бургас. 17 години вече това нещо тук е моя втори дом. И понеже се чувствам на място, смятам да ви споделя нещо съвсем лично. Какво ми трябва, за да бъда щастлива? Случай е много малко. Една книга. Една книга, едно малко арменско селце, едни герои, дето са толкова мили, толкова красиви, че те карат да ги заобичаш още от първата страница. Толкова ми напълни душата на Рине Абгарян с нейната книга "Три ябълки паднаха от небето", че просто ми се иска да я дам в ръцете на всеки един от вас, за да се почувствате съпричастни към магията на арменската Исабел Алиенде, за да усетите тихата радост от доброто четиво, което ни прави човеци. Държа тази книга любима в ръцете си. Под една изключително стилна и красива корица се крие чудесна история. Тази книга е измамно тънка, защото тя носи в себе си страшно много сила, мисъл, магия, светлина. Тя е мека, топла, сякаш разказана под стряхата на селския двор, с дъх на прясно окосено сено и ония аромат, невъзможен за споделяне, аромата на бабините кози. А езика се лее, румуни като поточ, плавно, напоително, без да се прекъсва красотата на фразата. Трудно се говори за любима книга. Единственото, което мога да ви кажа, няма да разказвам историята на книгата, оставям това на вас. Единственото, което мога да кажа в момента е почти същото, което казва и моята любима поетеса Мария Донева. Мили хора, няма да ви убеждавам. Повярвайте ми. Много хубава книга. Много искам да я прочетете. Защото тази малка книжка съдържа в себе си всичко онова, от което всички ние имаме нужда. Утеха, достоинство, красота, магия.